Тази интересна тема и изключително така нажежена. Сега в почивката, както се казва, кафето обединява. В почивката получих много интересно предложение от госпожа Лиляна Кузманова, инспектор към Министерство на правосъдието, и го казвам като прелюдия към следващата тема, а именно възможни законодателни промени и промени в практиката. Изключително съм щастлива, че точно тази тема поражда много идеи как да се случат нещата, и най-важното, което завърших с моя отговор на един от въпросите, че всички институции трябва да работим като един организъм, и това в действителност има изключително много ефективност при изпълнението на съдебните решения. Та госпожа Лияна Кузманова даде едно много интересно предложение и каза така: както има служебен представител, когато длъжника отсъства, не може да бъде намерен, да се пристъпи към изпълнение, нейната идея беше да се направи така, че да има служебен психолог или служебен социален работник, който съответно да бъде част от това изпълнително производство, за да може да бъде по-ефективен самият способ. Но това ще бъде форма на дискусия в един по-късен етап, когато нашите паналисти изразят своето виждане по проблемите, които има в това принудително изпълнение. Давам думата на господин Кателин Попов, частен съдебен изпълнител, да ви представи опита на някои европейски страни относно изпълнението на съдебни решения. Отварям само една скоба, която пропуснах предвид емоцията за новото предложение, което госпожа Кузманова даде, че отново задаваме 10 минути за всеки панелист и след изложенията на всеки един от тях ще пристъпим към така чаканата дискусия от всички по този проблем. Благодаря ви, господин Попов. Благодаря, Мариана. Здравейте на всички. Презентацията, моля, само имам кратка презентация, която съм приготвил за вас. Използвам повод от думите на замминистъра, която каза, нали, че международният опит не е панацея, т.е. това, което работи в други държави, може да не работи в България и така. Но международният опит е един ориентир, който може да ни даде добри идеи, какво може евентуално да се направи, да се подобрят нещата в България. И другото нещо, аз като имам опит с работа в международна среда, това, което ме е носило през годините, знанието за чуждестранния опит по определени въпроси, е всъщност една удовлетвореност, която имам, която виждам, че всъщност в България нещата са също добре сложени, така както в други държави, които ние така чисто житейски и в нашето общество смятаме за еталон, за подражание. Виждам, че нещата на нормативната основа в тези държави не се различават съществено от нашата нормативна основа. Това, което на нас като че ли не липсва, и това беше изразено вече в първата сесия, е по-скоро как прилагаме тези закони и така ще стане дума по време на моето представяне съвсем кратко. Основните елементи, върху които ще се спра, защото в крайна сметка аз съм съдебен изпълнител, гледам нещата да са простички. Днесната тема е за изпълнението на съдебните решения. Всички други въпроси, аз и това искам като послание към всички участници, да държим нещата максимално прости, за да можем да обезпечим тяхната работа. Защото колкото повече комплицираме едни прости неща, те толкова повече не работят, толкова повече ние сме неудовлетворени, защото виждаме само задънени улици и препятствия. И за това това е моят апел. Общо взето, за да не звучи абстрактно, това, което имам предвид, е, че всъщност говорим за изпълнение на съдебно решение. Веднъж всички проблеми, за които говорихме, за родителското отчуждение, за как да кажа, психологията на българина и така нататък, всички тези неща за семейната история, за всички тези усложнения, комплексни наистина теми и въпроси, според мен, от моята гледна точка като съдебен изпълнител, трябва да бъдат оставени на най-късно трябва да бъдат разглеждани и вземани предвид от съда на нивото, на фазата на съдебното производство.
още по-хубаво би било да е още преди съдебното производство. Стана дума. Социални работници, психолози, държавата, други органи и така нататък. Значи, колкото е възможно проблемите, комплексните проблеми да се решават преди съда, ако останат все още такива неща да се решават в съдебна зала и от съдия, и когато стигне въпроса съдебното решение вече до съдебен изпълнител, нещата трябва да са съвсем прости и ясни. И да не се комплицират, да не се пренасят всичкият този комплекс от много фактори, сложни взаимовръзки, емоционални, психологически, исторически и всякакви други, и обществени, да се пренасят и да се опитват да се решават на фазата на принудителното изпълнение на едно съдебно решение. Изпълнението на съдебното решение трябва да е просто и ясно и без, как да кажа, безусловно. Без условностите на всички други неща, които чухме тази сутрин. Така, основните елементи, в които ще се опитам съвсем кратко да ви представя, запитахме всъщност европейски държави, всички европейски държави. Получихме отговор от 8, нали, 8 държави, колеги от 8 държави. Аз лично съм провел и лични разговори с колеги, практикуващи в някои от държавите, за да разбера повече как работят нещата и сега съвсем кратко, систематизирано ще се опитам да ви представя. Основните елементи, които ще разгледаме, органа по изпълнението, по повод на колегата от Национална полиция, който зададе кой ще отнеме физически детето. Орган по изпълнението, изпълнителен способ, това, което беше засегнато, и след това наказателната отговорност. Това са трите основни елемента, с които можем да обясним и да опишеме едно изпълнение на принудително изпълнение на съдебно решение за предаване на дете. Така. Органа по изпълнението. Сега в различните държави варират. Съдебен изпълнител изпълнява тези решения, както в България, в Белгия, Гърция, Естония и Румъния. В Франция единствен орган по изпълнението е полицията. В Сърбия, Португалия и Полша това е съдът и съдебни служители. Примерно в Полша те му казват някакъв пробационен служител или нещо. Имат си някакъв термин техен, но това е служител на съда. В Сърбия и Португалия съдебни изпълнители не изпълняват тези решения, изпълняват от съда. По повод на това кой. И тук искам да разгранича нещо и може би да обясня на аудиторията, която не е запозната с работа на съдебния изпълнител и въобще с това, що е то принудително изпълнително производство по ГПК. Съдебният изпълнител по ГПК няма никакви, как да кажа, силови правомощия. Той не може да упражнява никаква фактическа, физическа власт върху страните. Било то длъжник, било други участници и така нататък. Тоест, ако някой физически не иска да седне от този стол на този стол, а е длъжен да го направи, аз не мога да го взема от този стол и да го сложа това. Аз физически не мога да интервенирам по никакъв начин. Съдебният изпълнител това, което прави по нашето право, гражданско, то е цивилистично, нали, идва от Наполеоновия кодекс и така нататък, това няма значение. Това, което прави, ние имаме правомощие, имаме власт върху имуществото на длъжника. Това е единственото, което ние имаме власт. Без желанието на длъжника, ние можем да вземем пари от неговата банкова сметка, можем да продадем неговия имот и с парите да удовлетворим, можем да извършим... Кателине, извинявай, че те прекъсвам, но ние в момента няма да обясняваме нашите правомощия, нямаме никакво време, имаш само 4 минути. Искаме само да почерпим от тебе нашият опит, нали, в сравнение с другите държави. Само това ще те помоля, че нямаме никакво време. Ще се вместя в 10 минути. Ами имаш само 4. Да, добре. Така. Това исках само да кажа, че когато говорим за физическо предаване на дете, примерно във Франция и във всички други държави, дори и в тези, където съдебният изпълнител е компетентен, Белгия, Гърция, Естония, Румъния, това физическо предаване не се осъществява от съдебния изпълнител, се осъществява от полицията. От полицейския орган. Органите на полицията, които единствено и в тези държави, и в България имат власт да физически да въздействат върху физическия интегритет на хората, на субектите. Така,
Втората част. Кои са изпълнителните способи? Изпълнителните способи, както стана дума, на първо място основният способ е естествено принудителното отнемане на детето. Във всички държави, както казах, без изключение, това е прерогатив изцяло и единствено на полицейските органи. Втория изпълнителен способ, и тук това е важно да се отбележи, това е изпълнителен способ. Това не е глоба за неосъществяване на съдействие или нещо от този сорт. Това е налагането на имуществена санкция на длъжника в полза. И сега, тази имуществена санкция е изпълнителен способ. Това е много важно. И това се признава и в тълкователното решение, нали, което имаме на ВКС. Така, тази имуществена санкция се налага или в полза на взискателя, което се случва в Белгия, Гърция и Франция, т.е. имуществената санкция, когато се събира от тя се налага и се събира от съдебния изпълнител, тези пари, образно казвам, нали, имуществената санкция, отиват в полза на взискателя. Това се случва в Белгия, Гърция и Франция. Или в полза на съда, какъвто е случай в Естония, Полша, Румъния и Сърбия. Тук искам само да отбележа нещо. Тази имуществена санкция идва пак от френското право. Тя се нарича астрейнт, като директният превод на астрейнт от френски означава задържане. Тя е производна, тя е, как да кажа, хуманизираната санкция, принудително задържане на длъжника за негов дълг, за неизпълнение на негово задължение. Това, знаем, е съществувало и сега ще видим, че съществува и все още. Астрейнта всъщност представлява, вместо да задържаме неизпълняващия длъжник, ние му заменяме това той да седи там в затвора, в карцера или там в място за задържане, го заменяме с имуществена санкция. Но това е същия израз. Това не е глоба, защото не оказва съдействие. Това е принудителна мярка. Но вместо да го задържаме физически, докато изпълни, ние казваме, заменяме това физическо задържане с пари, с сума пари, която държим. Все още в някои държави, в Естония и в Сърбия, това също се практикува. Има такъв изпълнителен способ, трети изпълнителен способ, който е различен от принудителното отнемане на детето и от налагането на имуществена санкция, именно задържане на длъжника. В Естония длъжника неизпълняващия може да бъде задържан до 30 дни по разпореждане на гражданския съд. Това е много важно. Нали? Затова това е изпълнителен способ. Това не е наказателна санкция. Така, и нататък. И на трето място, извън гражданския процес, идва наказателната отговорност. Наказателната отговорност във всички държави, както и в България, в два аспекта се проявява. Лишаване от свобода, нали, в Белгия, Гърция, Сърбия и Франция, и глоба, нали, в Белгия, Гърция и Румъния. Там. И тук за споделените добри практики, съвсем накратко, разговаряйки с колеги от Белгия и Франция, те казват, най-ефикасният способ за изпълнение е имуществената санкция на длъжника, която в тези държави се събира в полза на взискателя, т.е. на родителя, който не може да осъществи личен контакт с детето. Както ви казах, нарича се астрейнт и това е сурогат на физическото задържане. Тук много е важно да се отбележи, и в България имаме този способ, но разликата е в прилагането му. Във Франция има установена съдебна практика в решение на техния Върховен касационен съд, в което, аз така съм си записал, отказът на детето да тръгне с родителя, който има право на лични отношения с него, не освобождава длъжника от отговорност. В този случай съдът приема, че длъжникът не е упражнил свой родителски авторитет и за това отговаря лично той. Значи, има два аспекта на отговорността на длъжника. Единия в някои държави се възприема като безвиновна отговорност. Т.е. не се разсъждава сега длъжника отговаря ли за неизпълнението, не отговаря ли, виновен ли и така нататък. Има безотговорна отговорност. В други безвиновна отговорност, извинявам се. В други системи казват, не, той
той е виновен, защото не е упражнил своя родителски авторитет. И това лично той отговаря и за това той е виновен. Така че въпрос на избор е ние кое ще си избереме, но това, което е в момента, нали, съгласен съм, че не може да продължава. И съвсем за 2 минути. В Румъния, когато детето, това е, как да кажа, някакси по-мека форма, нали, още едно ниво по-надолу от това да приемем безвиновна отговорност или че родителя е виновен. Те казват така: когато детето отказва да тръгне, съдебният изпълнител изготвя доклад, сезира съда, това е важно, съда предприема мерки, назначава социален доклад, психолози и така нататък и така нататък. Съда установява всъщност има ли причина, която се корени в детето, в неговото емоционално, психическо и така, за да не тръгва с този родител. И ако няма, нали, потвърждава своето решение и вече след това се изпълнява по тези, как да кажа, по-твърди методи. Да, нали. Тоест, въпроса за това детето дали има изпълнение или неизпълнение, не се решава от съдебния изпълнител. Решава се от съда, чийто акт трябва да се изпълнява. Съдебният изпълнител само констатира, че има такова неизпълнение, може да опише конкретни обстоятелства, опити и така нататък, но решението така. Само да кажа, че това е нашето добро правило, старо правило по ГПК от 1952 година. Съдебният изпълнител е правил точно това. И това би било една прекрасна инициатива, ако може да се върне старата добра практика, съдебният изпълнител да бъде констататора на именно тази невъзможност за емоционален контакт между родителите. Добре, благодаря ви. Това беше. Ако имате въпроси, ще се радвам да отговоря. Надявам се, дискусията ще бъде след като дадем думата на госпожа Елена Корона, която е ръководител на отдел служба по детски въпроси, централен орган на САЩ по Хагската конвенция относно гражданските аспекти на международното отвличане на деца към Държавен департамент на САЩ, за да представи опита на Съединените американски щати относно изпълнението на съдебните решения за предаване на деца. Заповядайте. Good morning, and thank you for allowing me to visit today. I started my timer so I can make sure I'm short on time. One of the issues that we face at the United States Central Authority under the Hague Convention is the number of cases that we have. The United States is a very large country, and we have people from all over the world. There are many cases that we don't actually hear about. So to give an example, in 2024, our office worked on more than 2,000 cases of international parental-child abduction. Half of those are under the Hague Convention, and the other half are not under the Hague Convention because we work on those cases as well. A large focus of our office is on preventing international parental-child abduction. And we are very, very passionate about preventing abductions. And this is something that I hope will be the beginning of many conversations on this topic. I wanted to focus my presentation today more on the types of measures that the United States is able to use in order to prevent cases from going on for many, many months or years. And I think that that might be an area where we can work on together. When the United States receives a case of a child abducted into the United States, we first focus on locating the child. After the child is located, we have a voluntary resolution phase where we, if the left behind parent agrees, send a letter to the taking parent to ask if they're willing to come to a mediation or to find a resolution voluntarily where the child is returned to their habitual residence. In many cases, that can be successful. I think that this is one of the measures that could really help prevent a lot of the psychological harm that can come to a child, especially when there's conflict in the family. Many times that is not an option. It is not something that can happen, or there is a potential flight risk. And that's when we work more on finding the next steps, finding an attorney for the left behind parent, because we want to make sure that they are represented.
a very challenging phase considering how big the country is. When it gets to the judicial phase with the judges, that is a critical stage. And in the United States, the judges have very broad tools and very strong tools, and they can measure it however they think is best for the case. When a judge makes an order, it is immediately enforceable. The court can determine who, when, where, what the situation will be for the transfer if they're ordering a return of the child back to the United States. For example, the judge could say that the transfer of the child, if they are ordering a return, will happen on this date, at this time, in this location, with these people present, including a psychologist, including child welfare, including other relatives that might be able to help with the transition. Sometimes they'll order visitation as they're waiting for the actual return date. For example, if a judge wants to wait until the end of the school year, for example, they might be able to say, okay, the returner will happen as soon as school is over, and this is how it's going to happen. And many of the judges, as best practice, schedule a hearing for the day after the enforcement is supposed to happen to make sure it happens. And if it doesn't happen, then they can resort to other tools such as fines or even arrest of the taking parent if they do not comply with the order. So they have a lot of tools available to make sure that this is happening. One of the other factors that the Hague Convention allows is for the child's voice to be heard. Under the Hague Convention, if a judge determines that a child is considered sufficiently mature, the judge can ask for the child to be interviewed to hear their opinion. The convention only applies until the age of 16. So 17 and 18-year-olds are a different story. But a child can be considered sufficiently mature, and then the child would be interviewed either by the judge themselves or by a psychologist or somebody who has experience on working with children to hear the voice. It doesn't always happen that if the child says, no, I don't want to return, that the return doesn't happen. It depends, because there could be parental alienation, which means that the children in that point might not actually be giving their true opinion, but what they've been taught to say. So once the judge is able to review all these options, they can also ask questions about what life could be like in the other country, in the state of habitual residence. Another tool that the Hague Convention allows is for judges to speak to judges in other countries. There's an international Hague network of judges where they can speak to each other about the laws in their country, if there's concerns about any harm to the child, if there's concerns about transition after the child returns to the home country. The habitual residence is the key of the Hague Convention. And when a judge determines that the child should return, the idea is that then the child returns to their home country, and that's where custody can be determined. That's where all the issues about where the parent should live, with whom, and medical care, education, all of that should be resolved in the country of habitual residence. Because the United States is such a large country, we also work on cases of children abducted to or from countries that are not part of the Hague Convention. To give you an idea, for example, one of our largest countries where we have abductions to that is not a member of the Hague Convention is India. Last year, we had 113 cases with India. We are working with their government and hoping that they will hopefully soon sign on to the Hague Convention. But in the meantime, we have a lot of these cases that we work with the parents about. And in those cases, we focus on what are the options that parents have in those countries that are not a member of the Hague Convention. One of our largest Hague Convention caseloads is with Mexico. For example, in 2024, we had close to 400 cases with Mexico. So we have a big caseload. One of the other challenges we face in the United States is finding an attorney for the left behind parent. And it's partly because of the size of the country. It's also because we don't have a way to, a program to require attorneys to represent a parent. But parents can represent themselves. So they can also find attorneys on their own. They can go through mediation. There's a lot of different ways that a parent can pursue their case, even without an attorney. We have had some really good examples from countries
I'll mention Mexico. They developed a training program for their mediators and for social services, specifically to focus on international parental abductions and all the complexities that come when the children move from one country to another, especially in large distances. And so I think one of the points that I want to make is that it's very important to continue the conversations. All of us have different challenges in our countries, and I am very impressed by the passion in this group, in this office, in this room today, and how much people care and see these challenges. I think that that's important because we're talking about children. We're trying to find the best solutions for them. We're trying to find a way to resolve the issues before they start. So we don't have to wait until the screaming child that needs to be moved from one parent to another. We need to find the tools that we can use before we get to that point. And so hopefully this information is helpful to you. I'm happy to ask questions to go into more details, but I want to make sure we have time for discussion. Thank you. Благодаря ви много. Така като виждам, опитът е много интересен и най-вече за това, че когато има едно постановено такова съдебно решение, никой не го обструкира и не коментира дали да бъде изпълнено или не, то просто се изпълнява. И може би това е една такава правна култура на самото общество. Благодаря ви много за мнението и пристъпвам нататък към следващият ни панелист, госпожа Сейка Надолиева, която ще направи един много бърз и кратък преглед за проблематиката и предложенията, евентуално на болните ни места в прилагането на член 528 от ГПК. И след това ще продължим с адвокат Йорданка Бекирска, която чака от преди почивката ни, за което ще помоля господин Драганов да ни съдейства. Заповядайте, госпожо Надолиева. Съвсем накратко ще представя предложенията на Камарата на частните съдебни изпълнители за решаване на всички трудности, проблеми и предизвикателства, които очертахме до настоящия момент. За част от тях вече стана дума и по-рано днес. Ние също сме на мнение, че преди всичко трябва да се въведат подготвителни и превантивни мерки, така че до принудително предаване на деца да се стига по изключение в много редки случаи. Преди всичко считаме, че за целта трябва да се възпитават родителите и затова предлагаме създаването на специализирана социална услуга, която да е насочена към разясняване и преодоляване на последиците от развода или раздялата между родителите, в това число разясняване на психологическите последици за тях и за детето, и която да е задължителна преди да се заведе дело за развод или за родителски права. Също така предлагаме да се засили социалната работа още по време на съдебното производство, тогава когато от социалните доклади се констатират родителски конфликти или отчуждение на детето от родителите, или респективно опасност от настъпването на такова, като се осигури по-интензивна и по-навременна работа. Стана дума по-рано днес за 138А от Семейния кодекс, който и към момента позволява на съда да насочи родителите към такава социална работа. Въпросът е, че това е една правна възможност. За мен така не е напълно ясно колко често се използва. Може би съдия Луканов и останалите съди и съдия Александрова, които присъстват тук на място, могат да коментират малко по-късно. И не само да ги насочват, а да следят дали тази услуга се ползва реално и съответно да отчитат поведението на родителите при постановяването на съдебното решение. Същото да важи и за привременните мерки, които са постановени в хода на делото. Съда да следи служебно дали те се изпълняват, при необходимост да глобява родителите, ако това не се случва, и при продължаващо неизпълнение, без да са налице обективни пречки за това, дори ако е необходимо, детето да отива, макар и временно, да живее при другия родител с цел преодоляване на това родителско отчуждение. Разбира се, това е единствено и само при условие, че и двамата родители имат еднакъв изходен родителски капацитет и няма да засегнем интереса на детето по никакъв начин. Това, което каза и колегата Обретенова преди малко и което вече съществува в нашата правна система, неизпълнението на съдебното решение за родителски права, за режим на лични контакти, съответно констатирано от съдебен изпълнител, да е основание за промяна на родителските права и отново детето да отива да живее при другия родител, отново при същото условие, което споделих преди малко, двамата родители да са с еднакъв или сходен родителски капацитет.
Вече във връзка с самото изпълнително производство, ако е отворен случай за детето, при социалните служби на мястото на предаване да присъстват социалния работник и психолога, които работят с детето. Както стана ясно малко по-рано, много често или не присъстват социални работници, въпреки че сме изискали съдействие, или специално за София получаваме съдействие от социални работници от мобилна група за деца в риск. С цялото ми уважение към тях и към техния професионализъм, те не са запознати с случая на детето, не го познават, нямат изградена доверителна връзка с него и на мястото на изпълнение в тази така напрегната ситуация те много трудно могат да повлияят на самото дете. За центровете за обществена подкрепа и съответно консултативните центрове преди малко стана дума, няма да се повтарям, изцяло подкрепяме това предложение. Считаме, че следва да се допълни действащото методическо указание за работа по случаи за деца в риск от родителско отчуждение, като се съобразят особеностите на изпълнителното производство и тогава, когато е поискано съдействие от съдебния изпълнител. Необходимо е ясно да се разпишат какви стъпки следва да предприемат социалните работници по отстраняване на пречките във връзка с изпълнение на съдебното решение. Към момента, доколкото ми е известно, социалните работници приемат, че това съдействие се изчерпва единствено и само с консултиране на страните и на детето, което за нас е крайно недостатъчно. На следващо място е необходимо да се дефинира каква точно е ролята и функцията на присъстващите на мястото социални работници, така че те да бъдат по-активно ангажирани в процеса на убеждаване на родителя и детето относно изпълнението на съдебното решение. Изключително важно е предприемането и то своевременно на мерките по член 23 от Закона за закрила на детето, тогава, когато са поискани от съдебен изпълнител. Очевидно, фазата на доброволност отдавна е преминала, след като има такова искане от съдебен изпълнител. Това означава, че срока за доброволно изпълнение е отдавна изтекал и предаване на детето не е имало нито доброволно, нито съдебният изпълнител успял да се справи на място със случая и да изпълни съдебното решение. Необходимо е, след като се поиска това съдействие, според нас, да се пристъпи директно към заповед за социална услуга и съответно издаване на задължителни предписания. Разбрахме, че има проблем с самите задължителни предписания и че те се отменят, което означава, че имаме нужда явно от промяна в тълкуването на закона и в неговото прилагане от съда. Но така или иначе, дори фазата на обжалването продължава прекалено дълго, затова предлагаме тези задължителни предписания да подлежат на предварително изпълнение. Много е важно да се обмислят и последиците от неизпълнението. Противно на изразеното становище тук, че глоби не трябва да се налагат, ние считаме, че точно обратното. Глобите по Закона за закрила на детето са в доста по-големи размери. Знаем, че стигат до 10 000 лева. Те не само трябва да се налагат, но и трябва да се събират. И тук и да се обмисли възможността за възлагането им за събиране от съдебни изпълнители, за да може да имаме ефективно събрана глоба. Необходимо е също така, според нас, да се регламентира ясно какво точно съдействие трябва да окажат на място на изпълнение и служителите на МВР. Това вече стана дума по-ясно, по-рано днес. Защото, както всички знаем, член 528 алинея 5 казва, че предаването се извършва принудително от съдебен изпълнител с съдействието на полицията и кмета. Съответно, предполагам, че това би могло да стане по пътя и на методическото ръководство, въпреки тук изразените възражения на някои от участниците днес по повод методическите ръководства и указания. По отношение на глобите. В съвременното общество глоба до 400 лева считаме вече, че е крайно недостатъчна. За първо нарушение е очевидно, че дори да наложим глоба от 400 лева, тя най-вероятно ще бъде намалена от съда. Считаме, че трябва да има минимум и максимум на глобите и предлагаме и да се обсъди възможността за отпадане на несеквестируемостта при тези глоби, така че да се осигури също тяхното ефективно събиране. Считаме, освен това, че е необходимо, най-вероятно заради противоречивото тълкуване на закона и отмяната на глобите, да се уреди изрично задължението на родителя да поддържа контакта на детето с другия родител и родителя, който отглежда детето, да има отговорността да го мотивира да осъществява контакта с другия родител и тогава, когато не успява сам, съответно да търси съдействието на социалните служби и от тук да се регламентира и изрично, за да избегнем отново споровете в съдебната практиката и разликите в тълкуването,
глоба да се налага и на родителя и в тези случаи, а тогава, когато детето отказва да тръгне, точно като санкция на неизпълнение на това негово задължение да мотивира детето. Благодаря. Благодаря на госпожа Анадолиева. Искам само да вмъкна нещо, което пак от практиката, по повод глобите. Ако отпадне несеквестируемостта, нещата ще бъдат много по-различни, нали, от практическа гледна точка, защото сега с измененията на 528 във връзка с това, че ние можем да събираме глобите в изпълнителното производство, това по своята същност представлява пряко изпълнително основание в изпълнителното производство по това изпълнително дело. Тоест, съдебният изпълнител ще може да събира глобата с всички способи, предвидени в изпълнителното производство. Какво означава това? Това означава опис на движими вече, запор на банкови сметки и така нататък. Но това принудително изпълнение става общо принудително изпълнение и длъжника се брани с тази несеквестируемост, което означава, че практически длъжника ще каже: ами добре, глобете ме, да видим как ще ги съберете. Това е всъщност идеята за отпадането на несеквестируемостта на съответно на глобите. Да. Извинете. Аз искам да кажа нещо по отношение на глобите изобщо като механизъм за санкциониране. Значи всички тук мисля, че сме единодушни, че проблемите всъщност идват от или от двамата, най-често родители. Значи репресията, изобщо механизмите трябва да са насочени към родителите. Те са виновни да се занимаваме толкова много държавни институции, адвокати, съдии, кой ли не, психолози с техните проблеми. Значи, аз може да съм малко по-така хард, но моето мислене винаги е било в тези отношения интервенция спрямо родителите. Спрямо тях прилагам възможно най-много способи на психологическо въздействие, защото знаете, че нашия закон има какво да се поправи в това отношение. В този смисъл не подкрепям колегата от съда в първата част, която каза, че глобите трябва да са крайна мярка. Напротив, репресията трябва да е насочени към тези родители. Трябва да се завиши за съответните защити, разбира се, съдебни, но да бъдат родителите да знаят какво ще им се случи, ако не изпълнят доброволно, ако не работят с детето. Трябва да се принуди този родител, при който е детето, да работи с него, за да може да се изпълни личните отношения. И още една вметка, много голям проблем имаме при държавните съдебни изпълнители, това изобщо не може да се случи. Имам предвид, там не може да се изпълни личните отношения деца. Родители обикновено са почивни дни. Знаете, съда не работи райони, към който са държавните, т.е. хората могат да се обърнат само към нас. Не, че ние събота, неделя нелюбимо време за работа и ние сме хора, колкото и невероятно да звучи, но въпросът е, че съвпадат мерките с почивните дни и на практика всичко това, което си говорим за този механизъм, са социални, говоря вече в нашата фаза, която е достигнато до там, много трудно. Там единственият механизъм остават глобите. И от тази гледна точка трябва да се, според нас, трябва да се всички заедно да седнем и да прегледаме и самата процедура по член 528, защото има какво още да се подобри. Благодаря. И тъй като тази тема обикновено всяко изложение води до нов проблем, веднага мога да вмъкна, да, точно така е, който всъщност ние усещаме. Другото нещо, което искам само да кажа, че ако сте забелязали, тъй като повечето хора тук сме юристи, в член 182 от ГПК единствената норма, наказателна норма, спрямо неизправен родител, е свързана изцяло само с изпълнението на съдебни решения на територията на България. Ако става въпрос за Хагска конвенция, родителя, който няма да предаде детето, не търпи абсолютно никаква наказателна мярка според нашето законодателство. И вмъквам и още нещо, което е също съществено, предвид това, което каза колегата Дичев. Да, ние наистина предаваме в деца в събота, в неделя една много неудобна ситуация, но ние предаваме не само едно дете. Понякога децата са 2 и 3. И те са на различна възраст и всяко едно има индивидуален подход. Според възрастта, според неговите психологически настройки. И във всеки един такъв момент едно принудително изпълнение
и имат своята тежест, тъй като ние в момента до сега разглеждахме само един случай, само едно дете. Но повярвайте ми, в практиката, моите и на колегите, е свързана с няколко деца на различна възраст. И всяко едно от тях има различен емоционален контакт с родителя. Това също изключително затруднява нашата работа. Не на последно място трябва да го имаме предвид. Продължаваме нататък с адвокат Бекирска, която моля да ни извини, и благодарим за търпението, за участието и включването и в нашата дискусия. Имаме ли контакт? Да, аз поне съм Здравейте. тук. Здравейте! Дали ме виждате и чувате? Само чувам и приятен глас. В момента нямаме картина. Добре, надявам се това също да се оправи, защото видеото трябва да бъде пуснато дистанционно, така че ще помоля техническите сътрудници, ако е възможно, да го направят, но така или иначе няма да губя повече време. Благодаря ви за тази възможност. За мен тази тема е изключително важна и благодаря за организирането на дискусията по въпроса. Истината е, че се борим много успешно и имаме съдебни решения, които са доста добре съобразяващи интереса на децата до момента, в който стигнем до изпълнението. И наистина се сблъскваме с стена. Много неща бяха казани, много проблеми бяха засегнати, изцяло съм съгласна с тях. Това, което не чух и искам да отбележа, е, че в настоящия формат, който имате вие на тази кръгла база, реално са събрани почти всички частни съдебни изпълнители, които се занимават с този въпрос. За съжаление, когато става въпрос за предаване на деца, и аз съм си направила труда да направя запитвания към множество частни съдебни изпълнители от различни райони, в случая Варна и Бургас, за последните ми случаи, с които се сблъсках, вашите колеги отказват. Само защото е много емоционално, само защото е много трудно и наистина е неефективна самата процедура. Поради тази причина се обръщаме основно към държавните съдебни изпълнители. Дано да има такъв представител в момента и на кръглата маса, защото те са една голяма част от хората, които работят по казусите, но не и в събота и неделя, както беше правилно отбелязано. Тоест, за мен проблема има следното решение. На първо място, аз смятам, че съда при постановяване на съдебното решение трябва ясно да предупреждава страните за последствията от неизпълнението. Още в самия съдебен акт да бъде разписано. И съответно санкциите, които могат да бъдат налагани, да бъдат вътре описани. Така както примерно се случва в Закона за защита от домашното насилие. За съжаление, много от родителите не знаят какво ги очаква и всъщност те са в много социални групи, в медиите, например Фейсбук и така нататък. Наистина има групи от хора, от майки, които обсъждат какво могат да направят само и само да не предадат децата. Както и бащи. Напоследък се вижда много бащи, които по същия начин отказват да предадат децата си. Аз категорично смятам, и това беше засегнато, че една превенция е още от момента, в който се подготвя родителя за това, че трябва да предаде детето. И както вие правилно, госпожо Абретенова, отбелязахте, имаме 3 диспозитива и единият от тях е крайно неработещ, а именно предаването по реда на Хагска за връщане на дете в държавата по неговото обичайно местопребиваване. Там няма изпълняемост. Нулева изпълняемост, особено ако става въпрос за малки деца, които са били отведени от своите майки в България. Не се среща разбиране по въпроса, нито една институция не може да помогне, включително и с оглед задълженията на Министерството на правосъдието, такива каквито са по Хагската конвенция по член 7, всъщност не успяваме дори и с помощта на Министерството на правосъдието толкова доколкото я оказват. С други думи, не се чу думата медиация. Поне аз във времето, когато бях, тъй като не съм в България, бях включена, думата медиация аз не я чух. Всъщност, наистина трябва да работим за това, че предаването на детето трябва да се случи сега. По двата диспозитива с родителските права и с личните отношения е ясно кога. Но по отношение на Хагската конвенция трябва да има, освен всичко, в диспозитива и срок. Срок на изпълнение.
Защото, както всички знаем, процедурата с 14 дни покана за доброволно изпълнение и след това по 528, всъщност ние не получаваме и родителя, ако не отговори, стигаме до санкция. Какво се става с тая санкция? Санкцията, знаете, в нашата държава е в полза се събира в полза на общината. Кога е събираема и кога не знаем. В повечето други държави наистина се събира в полза на взискателя, на другия родител. Санкциите за мен трябва да бъдат драстични, а не такива каквито са в момента, защото това наистина дисциплинира. И ако наистина отпадне несеквестируемостта, то тогава ние ще имаме много по-голям успех и производството и тази процедура ще бъде далеч по-ефективна. Моята мисъл тук и това, което искам да предложа, като обхват на всичко, което беше, да обобщя това, което беше маркирано от вас в хода на двете дискусии. Мисля си, че съдебните изпълнители, точно за това, защото аз срещам откази, непрекъснато срещам откази и наистина не мога да възложа всичките си дела на един единствен съдебен изпълнител, само защото горе-долу едновременно се случват тези изпълнения. Аз мятам, че трябва да има обучени специалисти, които трябва и да се създаде екип от психолог, полицай без униформа и съдебен изпълнител, който да контролира поведението реално на изпълнителите и който да им задава техните задачи. Защото реално, когато се възложи на самия частен съдебен изпълнител, той няма как да контролира процесите на няколко места, които се случват едновременно. Затова ми се струва, че трябва да има обучени специалисти в всички градове, които и социални служби, които да са отговорни единствено и само за предаването на децата. Защото мисля, че Велина Тодорова каза, че ЧСИ-тата трябва да са наясно с психологическата характеристика на децата, да правят оценка на риска и така нататък. Това е същото, което казвам и аз. Възможно е, но следва да има обучени специалисти, които по този координационен механизъм всъщност да са отговорни и така или иначе стана ясно, че вече е създаден такъв, който аз също за първи път чувам, че има. Така че да се отнеме това правомощие от съдебните изпълнители и на тях да им се възложи те да контролират само изпълнението, а не да са отговорни за самото изпълнение. Те да имат подпомагаща функция. Само да добавя, че ние реално погледното предвид разпоредба на 528, ние следим само за законността на прилагането на този способ. Така е и в общата практика, така и в тълкователно решение номер 3. Да, именно, но не разполагате с обучени специалисти, което е големия проблем. А то следва да има хората от този координационен механизъм, които са представителите на различните държави, които са инволвирани в този процес, следва да имат представители, към които да можете адекватно да се обърнете и наистина да не се губи време, за да може активно и ефективно да се подходи във всеки един случай и да не стигаме до родителското отчуждение, за което си говорихме. Ако правилно разбирам, идеята е на мястото на предаване, самото предаване да се прави от обучени специалисти, или? Да, точно така, да. Точно така. А не от съдебния изпълнител. Да има образовано изпълнително дело, той да следи за чисто правните предпоставки. Да, дали е връчена поканата, да налага глоби евентуално и така нататък, но Именно. на мястото на предаване да се извършва от самото предаване от нарочно обучени специалисти за целта. Точно така. Тези по координационния механизъм, за който стана ясно, че вече има такъв. Така че аз мятам, че това ще доведе до ефективност и е много полезна практика в различни държави. И когато евентуално променим и това с глобите, те да станат и да отпадне несеквестируемостта, аз считам, че бихме могли да имаме една много добра ефективност по въпросните казуси. Много ви благодаря за това, което казахте. Искам само да отбележа, че медиацията се отмени като противоконституционна, като задължителна. Само да го отбележа. Ама сега от вчера има ново... въпрос, ако може да взема думата. Да, заповядайте. Става дума за медиация, тъй като, извинявайте, се представи Галина Димитрова, Министерство на правосъдието, държавен експерт съм в съвета по законодателство. Беше внесен в Министерски съвет преработен проект на Граждански процесуален кодекс, с който се изменя и закона за медиацията във връзка с задължителната съдебна медиация.
Взимам повод от думите на колежката, за да кажа, че всъщност ние там умекотихме доста уредбата в посока на това самата медиация да не е задължителна, да е задължителна информационната среща. Тоест това е среща с медиатор, още на един много ранен етап преди първото производство по делото, в който страните ще бъдат запознати от компетентен и обучен специалист относно предимствата на медиацията. Типа дела, които предвидихме да бъдат насочвани към тази информационна среща, са именно делата за развод, делата за родителски права, отношения между родители и деца. И тук нашата надежда е, че този механизъм ще започне да работи успешно. Тъй като в цялата дискусия това, което на мен ми се очерта като един основен проблем, това е родителски конфликт. Ние, ако нямаме родителски конфликт, няма да стигаме до принудително изпълнение. Това на всички ни е ясно. Затова много ясно трябва да очертаем тези два момента. Първият момент е когато двама родители са решили да се разделят и съответно са се обърнали към съд. И там задължително трябва да се наблегне именно на възможността още в този етап, този конфликт, ако съществува, нали, ако не е развод по взаимно съгласие, ако съществува този конфликт, още на този най-ранен етап, този конфликт да бъде разрешен. В тези производства по медиация е предвидена и възможността да участват и други експерти, не само юристи. Ние сме предвидели медиатори да могат да бъдат лица с висше образование. В някои случаи съдът ще насочва към медиатор-юрист, но в зависимост от конкретния случай ще се работи с специалисти в съответната област, каквито са необходими. Това е първият етап, на който страните да могат сами да разрешат спора доброволно и да се разберат за всички последици от този конфликт, който са имали помежду си. В случай, че не се стигне до такова разбирателство и се стигне до произнасяне на съдебно решение или дори споразумение за медиация, но то не се изпълнява, това е вече втори етап на насочване към принудително изпълнение. И тук аз съм съгласна с всичко, което казахте, по отношение на това, че трябва да се подходи изключително комплексно. Ние сме обсъждали с вас в рамките на работната група в Министерството на правосъдието тези проблеми и сме стигнали именно до този извод, че съдия-изпълнителят не може да бъде сам в този процес и той не е единственият отговорен орган. Тоест, ако той е органа, който ръководи процеса, той трябва да бъде подпомогнат от един много сериозен и обучен екип от специалисти, които да работят и с двамата родители, и с детето. Защото ако има родителски конфликт, за мен е изключително важно тези двама родители да бъдат насочвани към психолог, за да може да осъзнаят до какво води този конфликт и в крайна сметка дали има смисъл да продължават да го водят. Така че ще бъда благодарна, ако наистина обобщите предложението от днес. Включително и това, което казахте за 4-те типа диспозитиви, тъй като ние сме работили в правосъдието по текстовете на 528 ГПК и бяхме започнали да правим едно такова разграничение на типовете диспозитиви. Предаване на дете в случай, когато имаме първоначално постановяване на съдебно решение, предаване на дете, когато не се изпълнява режима на упражняване на родителски права. И сега, нали, тук чувам, че има и проблем с Хагската конвенция. Така че нека да обобщим тези предложения и да видим как можем да подходим. То няма как да има един единствен подход за решаване на този проблем. Трябва всеки един отделен случай да бъде съобразен и подходът да бъде различен. Защото ще си кажем, трябва да се подобри и работата с родителите, социалните услуги, също така тези социални услуги. Ние не знаем какъв е резултат от тях. Докъде са довели? Да, хората са насочени, ама ходили ли са, ефективни ли са, дали ли са някакъв резултат тези социални услуги? Също така, говорейки за медиация, отново ще се върна на темата. Ние не сме предвидели медиация в изпълнителното производство, тъй като очевидно, за да се стигне до принудително изпълнение между двамата спорещи, няма как да се очаква някакъв разумен диалог. Но въпреки това, нищо не пречи да се бъдат насочвани към медиация, защото те могат винаги по свое желание да отидат на медиатор по всяко време, независимо дали делото е приключило, дали е висящо и без да е определено в закона, медиацията съществува като такъв способ и може да се използва като инструмент. Вече имаме достатъчно добре обучени медиатори, по-голямата част от тях са и адвокати и са абсолютно наясно с и нормативната уредба, и проблемите, и практиката. Благодаря ви.
И аз ви благодаря. И в този контекст искам... Да, заповядайте. Само един коментар във връзка и с това, което каза колегата Бекирска. Изключително важно е да имаме екип от подготвени специалисти, но считам, че е изключително важно да имаме и подготвителна дейност преди датата на предаване. Защото каквито и подготвени специалисти да дойдат в насрочения ден и час, те не познават детето, нямат изградена връзка с него, трябва да имаме подготвителни дейности. И другото, което искам само да добавя във връзка с глобите, само за сравнение да дам пример с Германия. В Германия глобата е 25 000 евро. Значи, ако я съпоставим с размера на глобите в нашето законодателство, виждаме разликата в мотивацията, нали, на родителите. Мога ли само да добавя относно глобите? До сега, нали, само нарочно избягвах тази тема. Говорим за народопсихология, нали така? Аз ви говоря за една обикновена глоба, която нанасям, примерно, налагам на един длъжник и той ми казва: защо не ме интересува, глобявайте ме, няма как да я събера, аз ще си върша това, което съм си решил. Разбирате ли за какво иде реч? Колкото и голяма да е глобата, тук ще отворя една тема, която вероятно ще имам доста опоненти, лично мнение като съдебен изпълнител. За да може да я работи нещо, то трябва да вмени, с уважение към психологията, страх в лицето, което в момента му е това, т.е. че ще се промени състоянието, което е удобно за него в момента. Т.е. лицето трябва да е сигурно, че правейки това, може да доведе до промяна на сегашното му положение, което го удовлетворява, а това е свързано с детето да е при него. За мен страхът, съжалявам, че го казвам по този груб начин, страхът е нещото, което би мотивирало някой да върши и да изпълнява съдебното решение. И само добавям нещо, преди да дам думата на госпожа Киркова и на господин Дичев. Искам само да коментирам, да отговоря на адвокат Бекирска, защо колегите отказват да се вземат въпросните съдебни решения да изпълняват. Защото съда постановява режим на свеждане, говорим, нали, точно за тези дела, не за родителските права. То е ясно, че ще бъде веднъж, нали, няма да бъде периодично. До 18 години режима на свеждане си е периодичен. Защото по едно и също време режима на свиждане може да бъдат няколко дела, те се съвпадат и няма как един съдебен изпълнител да изпълни няколко съдебни решения едновременно, защото режима на свиждане е един и същ за всичките деца. Благодаря ви. Ви извинявайте. Само като потвърждение на това, което каза колежката от адвокатурата за подготовката и участието на специалистите не на самото място, а предварително. Аз в моя опит никога не съм отивал на предаване на дете директно. Винаги предварително разговарям с единия родител, призовавам другия да се яви, викам и детето, съобразявам неговата възраст и всъщност извършвам поредица от подготвителни действия. Способа изпълнение предаване на деца, респективно осигуряване на личните отношения, това изисква огромен човешки ресурс от страна на съдебния изпълнител, време, което трябва да отдели. Това не е просто да отидем там на адреса. И ако колеги го правят така, много грешат, те няма да бъдат ефективни. Тоест тази работа трябва да започне много преди това и когато вече реално се отива, да сме наясно с резултата какъв ще бъде. Той би трябвало да е положителен, за да не се налага даже и да ходим. Да, извинявайте това. Заповядайте. Благодаря. Първо да кажа за глобите. Това, което казвате, не е в асинхрон с това, което нашата наука казва. Защото, да, имаме различни, обикновено мерките за въздействие са две. Ако можем да ги опростим, тоягата и моркова. Но имаме различни типове личности. И в зависимост от типологията на личността, а практиката показва, че хората, които са склонни към такива действия, отчуждаване на дете и така, нататък, това са личности, при които поощрителните мерки не работят. И от тук нататък на нас ни трябват санкциониращи мерки. И другото, което е важно, не само санкциониращи, той да знае, че нещо евентуално може да се случи, а и да вижда ефективност. Защото само действията, конкретните действия биха имали силата да мотивират. Това е специфична типология на личността. И от тук нататък това, че ще има глоби, за мен е стъпка в
правилната посока, защото нищо друго не е способно да мотивира. По отношение на тези контактни групи от специалисти. Ние не сме магиосници. Психолозите. Така, казвам го, защото без значение дали работиме с деца или с възрастни хора. Една от първите стъпки ние да можем да си свършим работата е да се сближим и да изградим доверие с конкретния човек. Било то дете или възрастен. Кажете ми, аз при положението поставям се на място на специалиста, който отива там. Нито го познавам това дете, нито познавам родителя, нито познавам ситуацията, нали имам някакви бегли и индиректна информация. Как да направя нещо? При положение, че тези процеси на сближаване, изграждане на доверие, аз не съм преминала през тях, те не са финализирани. От тук нататъка аз не се различавам като специалист и като способи на въздействие от един страничен човек, един съсед, който просто присъства на мероприятието. Ами в този контекст и предложението от Министерството на правосъдието да назначаваме служебен психолог, бих казала като аналогия всеки да си има личен лекар в това принудително изпълнение. Защото по този начин вие ще наблюдавате целият процес. И наблюдавайки целият процес ще си бъдем взаимно полезни в случая. Лично аз като предавам деца, не съм психолог, но съм майка на двама, нали, пораснали вече големи хора. И трябва да ви кажа, че това, което правя, работи. Сближаването първо с детето. Аз го карам да рисува. И го карам да рисува родителя, да ми покаже неговия дом, къде е бащата, къде е майката. И на базата, ако може да не съм добър психолог, но все пак съм родител, и на базата на тази рисунка аз показвам на родителите той къде определя съответния родител. И казвам, че в момента то не е готово, предвид това, което ми казва и говори. Извинявайте, ако ви прекъснах. Да, и искам да ви кажа и още нещо на всички участващи тук в тази дискусия. Във всяко принудително изпълнение, свързано с предаването на деца, колеги, има мода на защита от страна на изправния родител. В момента модата е ограничителната заповед и сексуалното насилие. Казвам ви, има мода. Във всеки един период от време родителят търси механизъм как да се оттърве от другия родител, който му пречи съответно да се осъществява това. Много такива производства има, които, разбира се, не казвам, че всичко е, нали, на 100% истина, но обикновено има нарочен родител. Имайте го предвид и това. Мене 90% от случаите за предаване на деца, направих си справка за миналата и за тази година, са ми с ограничителна заповед, съответно на изправния родител, длъжник при нас, ми я представя и казва, няма как да предам детето. Тук пише да не се приближава до мен и до детето дори, което е парадоксално, защото съдът изследва много по-детайлно тези проблеми на конкретното дете и на конкретното бивше семейство. А в това производство с ограничителните заповеди, колегите от съда да кажат, но аз не съм много добре запознат, но ми изглежда, че една така доста бърза и не чак толкова навлизаща в изследване на случая. И съответно при нас нали, приемаме критиките. Аз лично искам да си изпълня, да си свърша работата, но как да я свърша? Тук този проблем трябва да се реши на плоскостта, може би, на законодателството, защото те Дамата преди вас, само... Аз намирам някакви решения, но не е това начин. Моля да се представите. Да, разбира се, съжалявам. Дани Колева, програмен директор за закрила на детето в екипа на УНИЦЕФ в България. Първо благодаря и аз на Камерата на частните съдебни изпълнители за кръглата маса, за поканата. Мисля, че събитието е много навременно. Доцент Тодрова обвърза и с промените в законодателството, които се предлагат за споделеното родителство. И го казвам, защото освен съгласието между всички ни, че очевидно родителските конфликти са в естеството на това, което създава проблемите, всички се съгласяваме, че няма как да разглеждаме всъщност тази последна фаза, ако наистина искаме да имаме всъщност цялостен комплексен процес и това заедно, за което говорим, да не е обвързано с много ясни роли и отговорности, за да е ясно кой на всеки един етап и в трите процеса или хипотези, без значение дали говорим за родителски права, режим на лични отношения или за Хагската конвенция. Ще се опитам да бъда кратка. 3 неща. Поздравления за препоръките, които изведохте. Смятам, че по дебата за глобите, естествено всички сме съгласни като професионалисти, че глоби и санкции трябва да има, но те наистина трябва да бъдат крайна мярка, да са ясни, преди това да се минава през това, което казахте и ви,
медиация, задължително специализирани социални услуги, подкрепа. Подкрепяме това, което каза колегата. Харесаме и предложението и ние винаги се застъпваме да има специализация, не само в случая, гледам към доцент Тодорова за... да, без значение дали говорим за една професия, за всички, които работят с деца. Социални работници, полицаи, съдии и така нататък. Но когато говорим за дали ще има съдебен, служебен адвокат, психолог или социален работник, много е важно това да е наистина част от социалната услуга, която е работила. Госпожа Николова от Държавната агенция ни каза, че има социални услуги. Един работи с детето, един работи с един родител, другия с другия. Това също не помага. За да можем да решаваме проблемите цялостно, наистина трябва да има един, който води случая. И затова една от препоръките, които бих искала да добавя, извън това, което вече излезе, тези насоки за предаване на дете, които Министерството на правосъдието е разработило, координационния механизъм, когато се отварят да се прегледат и да се изчисти кой, кога, какво на трите етапа, задължително да се обвържат и с насоките за управление на случай за дете в риск. И тези хипотези, когато говорим за родителски конфликти, много ясно да бъдат разписани. Госпожа Николова и колегите от системата за закрила на детето знаят какво визирам. Водещия орган, който отговаря за цялостното управление и координация, наистина е органа по закрила на детето, в случая социалния работник, но той работи в партньорство с всички останали институции. И нека бъдем честни, и те говориха за капацитет. Няма как един социален работник от отдел за закрила на детето да изпълни съдебно решение, което частен съдебен изпълнител не може. Когато говорим за роли и отговорности, нека видим всъщност кои са тези институции, които са отговорни по закон да съдействат за изпълнението на законодателството и този кой да бъде много ясен като част от екипа и да обвързан с психолога, който да работи цялостно и не само да разделяме, защото виждаме много практики и случаи, в които детето се праща на услуги, а никой не работи с родителите. Съжалявам. Ние от тук ясно си говорим, че децата са най-потърпевши, но за да има някаква смислена работа и от работата на психолога и на социалните работници, това семейство и с двамата родители с детето трябва да се работи цялостно и координирано. И това трябва да се обвърши. Така че това е едното нещо, което исках да предложа. За подготовката казах и последното връщам на данните. Поздравления, защото наистина колегите от ДАС, госпожа Николова представи данни и каза, че ще ни изпрати анализа. Очакваме го с нетърпение. Мисля, че е много важно обаче, извън това, което те правят като опит, ако ще се правят предложения по тази тема, ще се работи, да се направят и препоръки за следене, събиране на данни, включително държавните съдебни изпълнители, включително частните, какво събира и следи ВСС, какво събират различните институции, за да можем следващия път, когато, надявам се, обсъждаме напредъка или поставащите предизвикателства и продължаваме. Супер е, че има хора, които продължават да работят това. Не само всъщност, че темата е спряла, да говорим наистина с конкретни данни, защото това ще ни помогне, нали, да сме по-ефективни в мерките. Благодаря ви, спирам до тук и още един път поздравления и оставаме на линия също да продължаваме да подкрепяме темите и дискусиите, включително тези насоки и координационни механизми, за да можем да бъдем полезни. Благодаря. Благодаря. Така като гледам, всички се нуждаем от една изключително методологична и последователна законова норма на член 521, която да не подлежи на тълкуване от който и да било, за да може съответно, нали, да се прилага. Давам думата на вас. Извинявайте, че ви... Аз исках само да допълня, господин Дичев, че понякога в практиката имаме случаи, когато и спрямо двамата родители има ограничителна заповед. Не спрямо единия. И не се смейте. Това са... Да. Да, знаем го това, да. И знаем когато го. трябва да се осъществи среща с двамата родители и детето, единственият начин е само по интернет. Така че в такива абсурдни ситуации се налага понякога да се работи. Ами пак се свежда, съжалявам, че го казвам, до интелектуалния заряд на всеки един от родителите. Там вече да говорим за свише, нали, не можем ние да го оправим. Заповядайте вие още от първия панел, да искахте да представете се. Стефан Августинов се казвам, изпълнителен член съм на едно сравнително ново сдружение. Гласът на бащите се казва. Ние също като вас работим на терен, само че ние сме от пострадалата страна, но си събираме емпирично информацията. Аз първото нещо, което искам да кажа е да ви поздравя за това, което сте правили, господин Дичев и дамите. Страхотно нещо сте направили.
като кръгла маса за първи път на някои от всичките кръгли маси, които сме слушали в последните години, се извеждат ясно и точно всички проблеми. Тук се чуха абсолютно всички проблеми. Аз се опитвам да си водя записки и отмятам, това няма да го говоря, това няма да го говоря, това се каза, това се каза. Наистина, абсолютно всичко се чу. И това е много добре, защото то е вече в пространството. Тоест проблема е идентифициран. Ние ходим по срещи и с законодателите, ходим по срещи и с институциите. Опитваме се да намерим решения. Също имаме наши предложения, които искаме да изложим, включително и за вашата дейност. Ние ви ги изпратихме всъщност, които са свързани с вашата дейност, но чух днес разширителни възможности за това, които ще добавим задължително и там, където сме говорили с законодателите. Нещо, което е изключително важно, е вашата работа да бъде най-лесната в целия процес. Тоест да не се стига до вас, извинявайте. Това трябва да се върне там, където започва всичко в законодателния процес и това, което ние сме установили от нашия лош опит, едната от грешките е липсата на дефиниции. Точно липсата на текстове, които не позволяват тълкуване. Оттам нататък двете дефиниции, които трябва да се формират, които касаят днешната кръгла маса, са изпълнението, едното е родителското отчуждение, което като термин се бърка с медицинския термин синдром на родителско отчуждение, който е психологическия термин. Доктор Кирков да ме поправи, ако бъркам, но според нас трябва да съществува, български език е богат, слава Богу, за разлика от английския, да съществува термин родителско отчуждаване, което е самия процес на отчуждаване и риск от родителско отчуждаване. И тези дефиниции трябва да бъдат заведени в законодателството, за да може включително и вие, когато тръгвате да дърпате дете, нали, този е термина, който се използва, тогава и вие включително да може да подавате сигнал, че това дете е отчуждено от единия родител и тогава социалните да могат да действат. Второто нещо, което се чу, беше проблема с социалната система. Социалната система действително поражда много проблеми, обаче когато тръгнете на терен, ЧСИ-тата, МВР, включително самите социални, общините, които също имат, беше цитирани и тази работни групи, мисля, че се нарича в закона, които трябва да създава кмета и да ръководи. Всичките тези хора прехвърлят топката на социалните. Днес това се чу също като проблеми се дефинира, а социалните един път очевидно нямат капацитет, а имат страхотни документи. И АСП има страхотни документи, и ДАЗД има страхотни документи, поднормативни актове, които работят и могат да свършат много работа. И стигаме до правоприлагането. Проблема с правоприлагането и с работата на самите социални, аз ще си изваря записките, ако ми простите, които наистина трябва да доведат нещата до превенция. Включително това, което днес се чу, аз просто наистина още един път благодарности на всички, защото се чуха всички проблеми. В Щатите мисля, че в Кентъки има една практика, когато някой подаде молба за развод, той веднага отива от Министерството на правосъдието, го нарекаха информационна кампания, отива на някакъв курс, който е няколко седмици, в който му се обяснява какво ще се случи с него и с другата му, с половинката му, ако се развежда. След това отива на втори курс, който ще види какви ще са финансовите проблеми, които ще натрупа, и едва тогава, ако е съгласен и продължава да иска развод, влиза в съда. Някакви такива неща биха спестили много работа и върху децата ни, защото темата днеска е децата. Една от темите, много неща трябва да се променят в законодателството. Пакета е голям, той няма да се ограничи нито само до ГПК, нито само за Закона за закрила на детето, нито за Семейния кодекс. Трябва няколко закона да се променят синхронно, за да се получи включително това, за което ние и адвокат Бекирска и други хора се борим за споделеното родителство. Но едно от нещата, които може би трябва да се обмислят, използвам случая, че тук има представители на Министерството на правосъдието, е дали правосъдието за деца да не бъде въведено в бързото производство и да се заведе примерно един срок от 3 месеца на инстанция. Това ще доведе до намаляване на риска от родителско отчуждение и отчуждаване на децата, защото отчуждението, когато връзката между детето и родителя е скъсана и вече не може да се върне. И това ще поправи доста неща в самия процес. Оттам насетне
Това, което е много важно, да засегна две теми, които накрая ми дойдоха като идея, след като слушах преждеговорившите. Едното е социален работник. Идеята да има социален работник или психолог, който да работи с това дете, при една добра работа на социалната система и дете в риск, което е влязло в случай, както се казва при тях, т.е. взети са мерки за закрила по закона за закрила на детето, има собствен психолог, има психолог. Едно от нещата, които може да се направи, е този психолог да бъде ангажиран със случая и ако има непредаване на дете, този психолог да е на ваше разположение в дните, в които трябва да се направи. Сега тук се връщаме една крачка назад, още че трябва да се задължи съдята, може би съдия Александрова, тя излезе, можеше да каже, да се задължи съдията винаги да има делничен ден в режима. Тоест, в делничен ден, за да може и вие да работите, и държавните съдебни да работят, съдебни изпълнители, и хората от социалните услуги да работят и да получат възможност и децата да бъдат защитени по този начин. И последното нещо, което стана въпрос, господин Петров, не ви знам, че не извиняйте, нямате чин, окей, добре. Господин Петров от МВР, знаете ли, има една практика, която все повече навлиза в съда, последното разпореждане от Ямбол, там при двама родители, буквално от миналата или по-миналата седмица, при двама родители съда постанови, че с заповеди имам предвид, че не важи за времето на режима на лични отношения. Имаме подобно решение от още два районни съда в страната. Надявам се, че ще стане съдебна практика, защото това, което каза госпожа Обретенова, е, че това става практика, злоупотребата с ЗСД не става практика, за да се решават семейни спорове, което абсолютно е недопустимо, защото каквото и завършвам с това, каквото и всички ние да правим, както и да го правим, то се сипва на главите на нашите деца. А това не трябва да допускаме. Благодаря ви. Благодаря ви много за изложението. Да ви дам думата на вас от АСП. Да, от АСП. Кратичко, че имаме доста, вече времето не изтече. Само ще цитирам, тъй като и ние сме изготвили някои предложения, които смятаме, че ще подобрят работата и ще помогнат за решаване на проблемите. Едно от тях е създаване на мрежа от специализирани социални услуги за работа по случаи на деца в риск, въвлечени в родителски конфликти, които имат възможности, експертиза и ресурс да предоставят наблюдаван контакт с гъвкав график, с възможности за работа в почивни и празнични дни. Идеята е именно да се изведе работата от отдел закрила на детето и в тези случаи да работят специалисти с необходимата експертиза. Второто ни предложение е да бъде регламентирана възможност предаване на дете да се извършва социална услуга, включително при изпълнение на режим на контакт или при изпълнително дело. И по този начин ще се осигури наблюдение по този процес от специалист в подходяща среда. Третото ни предложение е да се вещи лица с експертиза за извършване на специализирани оценки и изразяване на становища и доклади относно наличието на родителско отчуждение и отражението на конфликта между родителите върху психоемоционалното състояние на детето. Тоест тези вещи лица с необходимата експертиза, те да изготвят докладите. Другото ни предложение е контрола върху изпълнението на съдебното решение да се осъществява по съдебен ред, включително чрез надзор от районна прокуратура. Друго предложение, което имаме, е определянето на привременните мерки да се реализира след ползването на задължителна медиация и социални услуги за информиране и консултиране на родителите за последиците от родителския конфликт върху развитието и благосостоянието на детето. Мисля, че това няколко пъти се чуха в тази посока също предложения. И другото последното ни предложение във връзка именно това, което споменах и в предишния панел, за употребата с закона за защита от домашното насилие, това, което и от МВР визираха за издаване на ограничителните заповеди, един родител срещу другия, и невъзможност вече за работа и справяне с ситуацията. В тази посока предложението е да се наложат санкции на родителите при злоупотреба с закона за защита от домашно насилие. Тоест, когато се установи в крайна сметка и ограничителната заповед падне и се види, че такова нещо няма, тези родители да бъдат санкционирани. Мисля, че пак опираме до санкции, но явно това е решението, което може би, като бръкнеш на българина в джоба, така да се каже, може би по някакъв начин ще се... Благодаря ви много. Изключително диалогична среща. Времето наистина ни изтече. Единственото, което мога да кажа, така да се усмихнем накрая, че това е принудителното изпълнение, което няма как AI да го направи. Така че това продължаваме ние.
Давам думата на господин Дичев за закриване на форума. Искам да ви благодаря на всички, на всеки един от вас. Аз лично така тази кръгла маса ми даде нов оптимизъм. Бях го позагубил, казах ви в началото. Това, което мога да ви обещая и да гарантираме, че ще го изпълним, казах в началото, ще обобщим всичко, което се каза тук, ще ви го изпратим по имейлите. Условно ги разделихме на две части: идентифициране на проблеми и втора част предложения за решение. След което ще търсим вариант да направим продължение на тази кръгла маса с оглед вече да се обсъдат предложенията. Този документ, защото начин на комуникация ние ще ви го пратим по имейлите. Вие, ако имате съгласие, може да почне някаква дискусия, но нали, трябва да има някакъв формат, в който да се решават въпросите, за да може да достигнем до някаква така крайна фаза, да се изчистят най-добрите предложения, най-ефективните, винаги водени от интереса на детето, отчитайки, разбира се, интересите на родителите, които не могат да видят своите деца. Така че още веднъж ви благодаря. Закривам тази конференция.